И здравейте, приятели, аз съм CraftRFG и днес си играем Skywars. С мен е F1 Sprint. Кажи за дъра. F1 Sprint. Сви Sprint. Ой. Има... Ще ги млатим ли? Уи! Уи! Ай, дей, умрахте. Фак. What? А то бе? The fuck? За първи път... А, не, не, не. За първи път... Ще ги млатим ли? Та, той няма никакви броня. Ей, паднах, човек! И, да, бе, вярно, бе, бе. Нищо. Ще ги млатим ли? Чулка. А? Аз съм след тебе. Уй. Е. Задахава. Аз сега ще спомня да убия единия. Дева, къв то нокбак. Ще ги млатим ли? Абе, играй, уседи мене, играй. What, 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 мани се. Ще ги млатим ли? Здравейте, приятели, аз съм CraftRFG и това е Blockhunt с F1 Sprint, както му видите всички. Какво става, да? Окей. Дай да я търсим. Нещо ме цели. А? От те там нещо цели. А, да, верно. Нещо ме... Тука. Какво му ударя, бе? Давай ми нещо мудре. Ай, приятна е. Ето, ето. Ето те, бе. Виж, изчезна. Не, бе, ето го. Ето тук е. Мисъл, една диня. Не, виждам. Аз как ми изчезна, лук? Вау. Какви тази на? Ето го! Ето го! Убих ли те, бе? А, ето го! Смаза ли го? Да. Саксийка. Те се разбират като повече. Тука нещо има. А, видя го. Ма има още. What the fuck, тук е всичко в стрели. С хайдърс. Аха. Та фа? Ни ги биме, че. Проблем, биме. Саксийки, като видиш ги, би там, защото и те също. Къдаха ги е, това дала. И аз гледам саксийките да... Ония, където двамата го гонахме от деве, той беше саксийк. Беше ли диня? А? Беше ли диня? То беше диня, но те могат да се превръщат, като ги гониш. В смисъл са, ония крафтинг тейбъл, убихте ли го? Да. Не, примерно ако не го бяхте убили, вие можете го гоните, гоните и ако се скрия за някой да се превърна в нещо друго и си гоните. Да. Нещо ме цели. Да, няма проблем. What the? Да.
Първи това ще бъде този клип, пак ме хрест, коментирайте, че бъдете лайките, въпросам, че има канала на CrafterDustBG, аз бях Кефон Стрин, чао, чао. И да, това беше от мен, аз бях CrafterDustBG, абонирайте се, хрести клипа и чао. Забравяйте, ако клипът ви е харесал, да натиснете лайк бутона. Също така да напишете своите коментари на кирилица. Но не забравяйте, че ако в коментарите се съдържат словни, коментарите ще бъдат премахнати, баннати или репортнати.